Честванията на Международния ден на детето, 1 юни, в Банско ще продължи 3 дни. От 9:30 часа в детските градини в общината ще бъде организирана забава с много интересни игри и изненади. По традиция ще бъде проведен риболовният турнир «Детето риболовец без дрога». Интерактивен урок по родолюбие пък ще бъде представен от 12 часа в салона на читалище Никола Въпцаров. Денят ще завърши с безплатна кинопрожекция на два интересни детски филма от 16:30 часа «Астерикс» и от 18 «Омагьосаната къща», информират от Общинска администрация. Вторият ден от програмата е предвиден за 4 юни. Тогава е организирано състезание по колоездене, което ще се проведе в градския парк в Банско. Неделята пък ще премине под знака на благотворителността. На централния площад в курортния град ще се проведе благотворителна акция на художничката Йорданка Янакиева «Рисувай с Дани, подай ръка», а събраните средства ще бъдат дарени на Дневния център за деца с увреждания «Здравец» в Банско.